покрита с червена покривка, а върху покривката е метнат месал, на който името е кръстатник. Върху него жените подреждат само постни яденета, боб, сърми с ориз, жито, плодове, чесън и лук, мед. Всичко на трапезата за бъдни вечер. В средата на трапезата е отредено мястото на боговицата. Тя е замесена и с парата. И в средата ще поставиме свеща. Ами май всички. Ама я да видим. Жито, питка, боба, сърмите с ориз, постния тиквеник, ушав, плодове, чесън, мед. Ау! Май сме забравили орехите. Бързо бягай да ги донесеш. Носиш ли ги? Носиш ли ги? Носи, носи! Браво, мамо! А все се чуда. На бъдни вечер, що трябва да сложим 7, 9, 10 или 12 ястия на трапезата? 7, 9 или 12. Милото ми момиче, има поверие. На бъдни вечер, в нощта преди Коледа, трябва да сложим на масата всичко това, което е родило земята в нашия край. На земята трябва да има изобилие. На земята. На трапезата трябва да има изобилие, за да бъде изобилна годината и щедра към нас. А ястията трябва да са 7, 9 или 12, защото това отговаря на броя на дните в седмицата, месеците, в които майката носи рожбата в отровата си и месеците в годината. Сега разбрали? Сега да прекадиме трапезата, да прекадиме прозореца, камината, вратата, къщата, да не влиза злото. Трябва семейство да седне на трапезата на бъдни вечер, се вечеря рано, че рано да озреят жетата до година. Виж сега, дъще. Днес е последния ден от коледните гости. Не сме яли месо отдавна. Всичко, което едем, е родено от земята. Това е символ на нашето плодородие в нашата държава на България. И хляба, който сега ще разчупим, с него ще споменем с добро старата година, че да можем с чисти души да посрещнем новата. Хлябът е божествен, хлябът е свещен. Хлябът не трябва да се хвърля, това е грехота. Дори трохите не се газят. Лоши думи пред хляба не се говорят. С чисти ръце трябва да се посегне към хляба. Хлябът е всичко за българският народ. Той е животът. Когато се роди бебе, детето в новото семейство, се меси хляб. Когато се посреща новото семейство и добри гости, се посрещат с хляб. Животът на българина е свързан с хляба. Затова за всеки свещен празник ние подрязваме хляб на трапезата. Слушайте сега и благословията. Колкото житни зранца има в тая питка, толкова късмет да имаме до година всички. И колкото високо вдигам хляба, толкова високи да са житните класове до година. Айде сега да разчупиме питката. На дядо Коледа ще даде ли някой? После една подарък си. Ето дядо Коледа. Битката. Ние
Така посрещаме дядо Коледа с хляб и сол. Мите, за тебе подаръци няма да има. Днес е бъдни вечер. Това е най-дългата и най-святата нощ. Според християнските вероучения, в тази нощ се е родил Спасителят. В Витлеемската пещера са се носили ангелски песни, които са провъзнасяли мирът, добротата и спокойствието на земята. Тиха нощ. Алилуя, човече стани, песен ангелска нежно звъни. Божий син се роди, Божий син се роди. Тиха нощ, свята нощ, спи Христос в сламен кош. Спи в светло усмивка в нощта, ръси мир, спи любов на света. О, Спасителю наш, о, Спасителю наш. Браво! Скъпи гости, уважаемо семейство, Коледа е семейен празник. Той е най-светлия християнски празник от всички, защото празнуваме рождеството на нашия Бог Христос. Ние се събираме с най-близките си хора и семейства в тази бъдни вечер, за да се помолим заедно за по-добри, по-светли и по-щастливи времена. Това е, може би, най-хубавия празник от всички в годината. Коледарите идват! Коледарите идват! Заповядайте! Слънцето голямо, вид кравай на дясно рамо. Добър вечер, домакини, ни ви носим блага вест. Светъл празник е настанал, Бог родил се днес. Славете, весела Коледа! Весела Коледа! Весела Коледа! О, чай! Сребро, злато се е селяло, та през порци се преляло. Че се лял през пониви, по лузя и по градини. По кошари с овчици, по камбари с пшеница, по тавани с медовина. За да има до година до амина. Кажете дружина, да бъде. Да бъде. Колко билки по
колко земята, толкова здраве в тази къща. Кажете, дружина, да бъде. Да бъде. Пълна къща ще е като облака деня. Кажете, дружина, да бъде. Пълна кошара с стока, като кошара като поле широка. Кажете, дружина, да бъде. Колко платоци от неята, колко шага на стената. Кажете, дружина, да бъде. Колкото зито е на морето, толкова капки на морето, толкова зито е старето. Кажете, дружина, да бъде. И в този момент настъпват едни времена, когато всички бързат да се подготвят за празниците. Става голяма суетня. Децата пишат писма до дядо Коледа. Родителите бързат да напазаруват храна и подаръци за всички близки и познати, а домакините бързат да ушетат, за да се подготвят за празничната трапеза. И чак когато дойде бъдни вечер, всички можем да седнем, да си починем и да се насладим на този свещен християнски празник. Ние ще бързаме, че имаме други къщи да посетим. Благодаря, че дойдохте, благословени да сте и вие. Браво на всички! На това коледно тържество сме поканили нашата музикална